Някои мрънкат, че електричките били скъпи, а всъщност те стават все по-евтини. Geely е втория по големина производител на електрически коли на планетата. През 2025 те продадоха в Китай 500 000 броя от модела си EX2 и той стана най-продавания хеджбек в света. Колата е с размер на Golf и цената на базовата версия там е $9000. Компанията обяви, че от 26-та го пуска в продажба в Азия и Австралия, а след това и в Европа. Очаква се цената при нас да е около 15 000 евро, с 40 кВт LFP батерия с пробег 330 км и 115 коня електромотор с ускорение 9 секунди от 0 до 100. Въпреки неголемия си размер, колата отвътре е с големината на Toyota Corolla и има два багажника с обем 440 литра. Добрата изработка и атрактивната цена определят модела като добър избор за втора кола или за младо семейство. А ние като потребители можем само да се радваме на тази конкуренция и да се надяваме, че европейската автоиндустрия ще започне да наваксва изоставането си.